Мислят за по-добре. Мисля, че това е едно от най-добрите качества. Сейхан е този деца, ще играе. Той ни е... Сега го картотирахме. И той... Знаеш, ти не се занимаваш на... Да. Знаеш, на кой ми е? На кой? На Джанчика. Той копирал е доста неща. Макар че аз не... Макар че в момента си е развалил малко от това. Не се играе зле. И преди сервиза го изпълняваш с него, сега не прихваща. Преди го беше наистина тъй, а сега го бил само и така. Много както се не издържа, но отварва на такова просто. За него ли разпраши, дето игра с Левен? Да, дето игра с Левен. Така че обаче не променя нищо в играта. Ще се после мигия матч, ще после не свърши. Is that it?